Много ми е забавно, обаче като виждам как ни са ми вързали през дръжката на куфара, трябва да му кажа да не кара много бързо, защото изгубихме стели. Sorry for that. Yes. Не го бутай там, не го бутай, че остане хубаво. И това е Тутанкамон. Как сме сутрин? Много е рано. Сега след малко ще ви разкажем за нашите приключения, само да стигнем да си пуснем багажа. И защо сме с един човек по-малко. 4:40 сутринта е. Много сме след. Не спани. Тук е много странно на това летище. Не да пуснаха да минем security. Това е като един час накара да чакаме. Един час преди полета ще ни пуснат. И карат всички да си махат обувките. Ама не ти дават абсолютно нищо. Те да даже, стъпиш. Тук, защото не точно пред security, както видяхте, не ти дават дори някакви кожнички, които си сложиш, примерно телефон, паспорт, нищо. Просто ги пускаш на лентата и отделя време, както някакви хора им падат нещата от другата страна. Ужас. Да, и куфари се блъскате и така, Малко е анархия тук. Да. Но нямам търпение да мине този полет. И да се срещнем с Тели най-накрая. Ами, на гейта каза, че така, защо няма стели? Значи, по принцип, ние си бяхме букнали пътуването. Това е септември? Да. Септември миналата година. И самолетите и билетите купихме януари. Мисля. Да, някъде там. Януари, да. Така, Стели реши в последния момент да се присъедини към нашата прекрасна компания и нямаше повече билети за вътрешния полет, който ние ще пътуваме. Това много мълчали, между другото мен. Да, търсих по полета, по часа нямаше просто този полет повече свободни места. И купих с друга авиокомпания, като си викам, добре, тя тръгва с половин час по-рано, би трябвало да е също летище на същото място и така нататък. Дойдохме заедно сутринта. Да. И тръгваме да минаваме там проверката и те казаха ми, ти си на терминал 3. Стрес. А ние сме на терминал 1. И да бих си старини went crazy. Просто аз спомахаме се вече с филма тук. Не защото се съмнявам в нея, защото по някакъв начин ни оставам сама в тази държава. Тук жените не са много на почет. Не. И тя, просто мислиш много. И да, стигнала е по едни пътечки, тя най-вероятно ще ви разкаже откъде е минала. Но да, накарахме да снима. Да, бяхме на FaceTime, докато минава пътечките. Но малко така ми беше след отвътре. Да, но ще пътува в бизнес клас. Което good for her. Много добре. Беше супер, защото когато разбрахме, че тя е сменила гейта, трябваше да се пусне, трябваше да отида до другия терминал, както иде. И стигна 10 минути преди затваряне на чекина за багажа. Обаче тя е в бизнес класа, минава пред всички, което е супер късмет. Не знам, мега късмет в тази ситуация. А той е бизнес класа, защото реално беше последният билет от нейния полет и беше супер на оферта. Викам, айде ще летиш в бизнес класа. И да, минала е. Забавно е, като я слушам вече, обаче на мен не беше много забавно в началото. Като разбрах, че трябва да сме. Да, и аз бях малко стресирана. Ама всичко ще е наред. Да. Ще ви снимаме или от самолета, или направо, като кацнем. Да. Също така научихме много интересни факти за историята на Египет и чувството да си пред самите пирамиди и да ти правят урок по история беше доста яко. Ще видите на кадрите, жената ни обясняваше кой бог, с какво се е случило, защо, как и така нататък. Много интересно, което ни каза за пирамидите, е, че някога до тях е стигало вода
аз бях много учудена, защото къде е най-близката вода изобщо до Кайро. Нещо много интересно, което научихме е, че годината се деляла на 3 части, не на 4 сезона, както нали, ние си ги разделяме, а на Flood Season, Harvest Season и едното беше Flood Season със сигурност, Harvest Season и Seeding Season. Ста, Денис, какво се бориш? Нямам място на лаптопа. Последните 3 месеца всички ми пътувания ми взеха цялото свободно място. Това да ми е проблема. Това да ти е проблема, наистина. Някъде на флашка, защото нямам... Борим се, но ще има влог със сигурност. Yes. Така. На летището сме. Полета закъснява, така че мисля, че е време да си гледаме на Таро. Готова ли си? Да. Имаш ли въпрос? Много. Ще гледам на себе си. Не знам дали искам да им дам отговорите обаче. Ще излетим ли на време? Отговор е не, защото е 6 часа вече. Сега ще видим Тарото какво казва. Ти ли искаш да ще гледам? Тук виждам да фул, значи не. Няма излетим на време. Значи само като ги видя картите, казвам ми няма да излетим на време. Изгубената ни малка сестра. Здравей, Стели! Много си хепи! Да, топличко е. Да. Много ми е забавно, обаче като виждам как ми са ми вързали през дръжката на куфара. Трябва да му кажа да не кара много бързо. Дядовата ръкавичка. Искаме да си поръчаме Uber. Няма функция. Който Uber в приложението излиза и струва 1,90 за кола в посока 20 минути. Обаче чакахме, викахме Uber, не идва. И тук ни взе някакво случайно такси. Не оказа се, че няма Флуксор. Значи в Кайро има, обаче в Флуксор няма. Има някакво друго приложение, обаче не бяхме подготвени. И те тук те накачурват общо взето. В смисъл, почват да те заобикалят хора и да те питат за кола и ние се съгласихме. И така, сме 20 минути от нашия хотел. Ще видите как ни качиха куфарите върху тавана на колата. Защо не? Само се надявам да кара бавно и да няма много спящи полицаи. Спящи полицаи ми е любимата дума, как ще го кажеш? Спящи полицаи? Легнали полицаи. Легнали? Добре, легнали полицаи. Полегнали полицаи. Да, той изкара бавничко, може би знае, че пътята може да не му държат много здраво. Тук спомняме покрай каруца, сега ще ви покажа. И от 2 лева за Uber, който няма явно, платихме 400, да платим 400 за превоза, плюс пари, което са $8. $8. Така, плюс и бакшиши. Плюс бакшиш на всеки, който ни носи куфара. Ох, не мога. Шофьор иска да се снима с нас. Върни. There you go, boss. Така. Скрия ли? Май си праща на колегите, кои са жертвите, да не знам аз. Ясно пушено месо. Колеги, вижте какво забърсахте, да знам и аз. Не, ще го ме карта. Малко ме страх за живота. Да, сега сме на шпил.
Аре, излизам, бе. То ти е много забавно, обаче ако багажа не е там, на него няма да му е. Буквално се разплаках, човек. Защо е толкова спокойна кола? Сори, бе. Ти си чул? Не го бутай там, не го бутай, че остане хубаво. Не го бутай, че не мога да се отървем. Да не се разкопчал ципър да го случайно. Карваме вътре куфара. Не се сдръпте, бе. Ама едни взеха парите иначе. Дай ги всички направо. Не, вратата ми е отворена, приятел. Да няма блока. Затвори се. Нямаше ръце. Само да не му те се... Да кара бавничко по-добре. Ох, разплаках се, човек, направо. Не се бях смяла такава за известно време. Мале. А в нас има багажа, нали? Не е като да сме на свободно. Ох, спяш полицай. Легнал полицай. А той как го видя, че пада, не знам. Не знам. Ама спаси го на време, човека. Това е само пилка. Да, между другото, той може да има сензори. Може да има сензори за колко дам. Тази кола, падаш с куфар. Оптимисти си за сензори в тази кола. Ние караме с мексикански климатик, за сензори говориш. Обаче много бързо почна да кара, което ме притеснява. Кое? Много бързо нещо. Куфар е твоя. Аз гледам. Нещо май се чу. Гледайте назад да не Колко време сме спасени? 7 километра беше общо. 15 минути. Ох, тия 15 ще ми се виждат. Вашето. Ой. Добре, ще има продължение със сигурност. Да, бай-бай. За сега. Тук имаме пътна маркировка, която обаче е на случайен принцип. Трафика изглежда по този начин. И много мотористи. Да, много тъче. Куфарите някъде. Мале, как го заглежда? Бе, не ни гледай куфарите, бе. Той май хареса моя. Той е там къде гледа. Един куфар долу. Но пътехме живи здрави. 6 куфара. Сега са 5 отгоре, един изпадна по пътя. Знаете на кога беше. Как пътува Стели? Това е така, много си готин. Както винаги. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي Yalla, yalla. Yalla, baby. Yalla. Yalla, идвам, yalla. Оле! عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي حبيبي. Това ни е закуската. Има супер много работи. Ями. Не са ли голямите? Ще стая и всички сме се размазали. Не сме спали. Това е Тутанкамон.
Дени, Спас би станал само за бира. Хотелчето е доста приятно. Още не сме си видяли стаята. 5-звездно е. Басейнче. Абе, общо дето не се оплакваме. Бушко, ще ходим ли в стаята? Я си покажи разликата на кръка. Донесоха ни комплиментари десертчета. Много Какво е? Това е баклава. Това не знам какво е, като ореховка. И това другото не знам какво е. Да си хапнем. Иска да си хапнем. Ще си хапнем. Аз може. Прecious, много сте хубави. Това беше буквално you make the face, I make the sound. Тренирана съм от 3 часа сутринта. И пак изглеждам доста добре. Ти винаги изглеждаш много добре. Да, но сега особено доста. Сега сме в Карна Темпъл. Ей, запомнила си. Така. Чао. Да. Кочанчовци, още кочанчовци. Това пред нас са портите на темпъла. А тук някога е стигала река Нил. В flood season, когато са били наводненията, ето там. Как се казваха? Mud breaks. Са спирали от това да се наводни целият темпъл. Интересно е, че този темпъл се е строял отвътре навън, т.е. към основната част навън. Династиите вървят отвътре навън по управление, а също така тези рисунки първо се строяла отдолу нагоре портата и се украсявала отгоре надолу. Просто 3 момичета и фотоспотче. Дай, още има. Още. Оле! Да. Майко ми е ходно. Но снимките станаха мега. Референс към Шри-Ланка, но... Да. Ми по-хубаво то в моето общежитие със сигурност. Обърнете се. Хайде. И е време за обяд най-накрая. Часът е 5, но в египетско време това е нормално. И обяда ни е днес организиран на това прекрасно място, на този руфтоп, с гледка към река Нил. Много е красиво. Finger crossed и обяда да е вкусен. Първото преживяване днес, което беше взимане от хотела, ходихме на темпъл, правихме си страхотни снимки и клипове, които ще видите със сигурност, кадри оттам също. Обяда на тази гледка, която ви показахме, и ще ходим на още един темпъл след това, откъдето ще видите кадри. Това цялото нещо ни струваше $10. Така че тук наистина е много ефтино. Имаме в плановете да ви направим така подробно къде какво сме плащали, но до тук много добре, сервиса много ни харесва и е много ефтино. Така че... И обяда е включен в тези $10. Да, обяда е включен. Единственото, което трябва ние да си платим е напитките, което fair. Супер. Да. Хапнахме и това е нашата гледка към река Нил.
почти залез слънце. Прекрасно е. Unreal. Защото е тъмно. Да, и осветено. И е осветено и е супер магическо. Наистина настръхвам. Много е яко. Супер красиво е. Може би ако беше светло, нямаше да чак толкова да му се види красотата. Да, и аз така си мисля, защото през деня слънцето като го напича и всичко така изглежда един цвят, а сега синьото небе и контраста просто И се вижда самите детайли по колоните. Много. Нашият първи ден в Луксор приключи с типична ориенталска шоу-програма. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за моят канал, както и да сложите палец нагоре. Ще се видим в следващия влог от Египет. А ако не сте гледали предишния, ето тук ще ви излезне първи епизод. Чао, чао и до скоро!